Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Васили, това ми е подаръкът за деня ден. Аз ще ти подаря после един подарък. 69 точки от котсто за рождения ми ден, вау! И не, нямам днес рожден ден, вчера беше, да знаете, този клип е заснет предварително. А, да. Така че сте изпуснали възможността да му честите. Васе, ето и подарък от мен. Брат, нали знаеш, че ти ми дължиш толкова точки, че цял живот не мога ми ги върнеш? Ето, виж! Е, 369! Трябваше 365 по-скоро, ама нищо. За една точка до края на годината. Макар и вече да са минали доста дните. Каква е една точка до... Защо 365 та година е 366? Не знам, брат. Та е високосна, не знаеш ли? Не. Браво. Не следя. Брат, аз датата не знаех. Аз сменя се картата, не мога да повярвам! Паралакс, паралакс! Паралакс! Има ли паралакс? Брат, те са махнали паралакс. Защо го няма? Аренака... На първата или на... Не, на тази... Аз съм гостувал за една арабе, в... Ето. Айде. Бе. Куци! Само не е тримата, брат! Това беше жалко. Какво би желал да получиш като подарък за рождения си ден? Нищо. Окей, много е лесно това да ти го подаря. Заповядай. Мерси. Нямаше нужда. Имаше. Ама аз за моя обаче искам. Какво искаш? Ще ти кажа, когато наближи. Е, аз нали ти подарих тая година, какво искаш? Е, нищо и за другата. Ааа! Така не, не, тая година не си ми подарил, миналото. Да ще си останеш без подарък тая година. Е, тя ти си ми подарил вече 3 подаръка, така че за 3 години напред си свободен. Ама ти що ми искаш нищо, на мен ми е много добре. Има много от нищото. Аш, бра... Аш, добре. Монстър е вече, аш ли се казваш? Аш. Майко! Брат! Мале! Коцака е педо, не! Той си е педо по природа, спокойно. Той е най-малък от нас, кво? Именно. Мото, това е тъпо, аз не искам. Ле, аз го видях къде е. Това е много тъпо. Чакай. Коце, гледам те как излизаш. Излизаш ли? Кво стана? А, не знам. А, ето го. Имаш жабчица. Леле, прегазия като... А, добре, бе, лак. Монстър е, къде си? В една кое си сложих един тиган на главата, за да се трия. Клекнал съм в един него като масичка. Кот, се виждаш ли му отгоре? Не. Аха, не, затова тръгваш към мене. Ей, гад малка. Ах, тия прозорци са затворени обаче, не мога да изляза тук, окей? Качвам се нагоре по стълбите. Тук между другото, може да се натрупат пейки или какво беше, не знам и аз. Охо, тука са на... Да, ора, тук съм много хора. Олеле майко, олеле майко! Коц, още ли си зад нас? Коцето, къде е? Виждам го! Отвънка е, майко. Отвънка е на... Той не се отказва, той не се отказва! Падна! Yes. Няма да играя. При него ли падна? Да, защото е аутист. Бягай, монстъре, бягай! Бягай! Тичаше в тази поклетта игра, бе! Бягай! Да, няма да игра, аре чао. Това заболя. Добре, играй. Следващия, нали знаеш? Той е лефна от разговора. Абе, къде отиде, бе? Вземи тука пиене. Ето ти реген да си измиеш задника. Чакай. Леле, заклещих се! Ох, оправих се. Тук има някаква афата. Чак, искам да преместя масата. Абе, то наистина ли напусна? Да? Мале, ще го убия. Чакай. Хора, после защо монстъра не е идвал за педо? Не, бе! Това не ми дава да го блъскам. Мисля, че админ и ме удари с 0 демидж.
и ми говори нещо в играта. Казва ми не. Да, да. Добре, разбрах. Разбрах. Гад мръсна. Коце, искаш да те погреба? О, женско педо! Коце, намерих ти жена. Жената на педо. Виж го. Аре, бе, къде се заврял? Ох. Гриме! Все още ми мърдат с пръсти. Много са нагли. Брат, къде сте се навряли? Аз не мога. Ма ние сме отвън, на кулата си седим. Там, дето започна. А, гледай ги малките гад. Здрасти, коце! Ще дойдеш ли? Като гледам не. Та-да-да-дам. Как се качи там, бе? Ето е лесно. Айде! Ти докато се качиш! Охо, уби малинка! А, ти скочи! Киви ме как не ме виждаш. Моля се качи на дървото. Ей, сега ще пробвам. О, то те прескочи, дебеля! Ко? Ей, дебел! Давай, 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 давай! Ей, като монстър умря. Тъжно, тъжно. Брат, ти къде се заврява? Ужасен си. Ти сериозно ли не ме виждаш? Не. Аз седа на едно място от 5 минути не мърдам. Не, той ме блъска, той ме блъска, помощ! Коце, видя ли ме? Чакай. Виж, имам кутийка за тебе, дръж. Айде! Как се хващаше, бе? С Е. Коцето е пак! Сериозно ли? Брат, къде пак си се замрява? Окей, okay, влязах в сервер отново. Вау! О! Коце, виж къде съм! Коце, виж! Коце! Аре. Виж, виж, спри, спри! Ах ти гад мръсна малка. Шнай, шнай, не! Шнай! Аре, бе, тебе умечок качи са! Аре, бе, дебела свиня мръсна! Дебела свиня! Веднага тук си къде си! Коце! Помост! Аре, гони някой друг! Няма, няма само тебе. Айде ще те оставя, понеже имаш рожден ден. Нали знаеш, че не те остави, защото имаш рожден ден, защото не можеш да те хвана. Да, знам. Прави се. Виж, той не мога хвана, а хвана го. Аз ти казвам, той нямаше да ме хвана, ако аз не бях скочил в него. Аз не видях, че е там. Всъщност видях го, че е там, ама вече бях скочил. Той фил на един джъмп и падна при мен. Чакай! Аз имам много добра идея. Ох, не, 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 не. Добре, чим добра идея? Така ще стане лоша идея. Да, усетих, че стана лоша вече. Ах ти малка гад със сухрена кафява. Който се брат, няма го хванеш. Василе е аутист. Човек, няма да свърши ми стамината. А тука коридор е твърде дълъг. Аз очаквах по-бързо да стигне и тука да го прескоча без да ме види, обаче той е 3 часа. Педото е в едната кула. Уууу, това е толкова малко и сладко. А, Коце, ти руски стич ли си? Абсолютно. Защо не си сложиш и ти патка? Къде си, бе? А, Коце? Коце? Плашиш ме! Защо си камък? Харесва ме. Вау. О, това е като лабиринт. Чакай, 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 имам идея. Коце, Коце! Виж, е това тук е много яко. Ох, само ако мога да скача. Мале как бъгва. Виж! Е, брат, на ми ми бъгва, лад! А, паднах! Коце, виж е! Ела насам! А, така! Обаче тук перото може да ни хване и трябва да подскачаме.
Той може и да не ни види всъщност, ние сме като статуетки тука. Е, така няма види определено. А, да. А, коце, коце! Подскачай! Подскачай! Той сега ще потърна се качи. Майко! Отказа се, отказа се! Сега искам да се махаме от тук. Чакай, чакай. О! Идва пак насам. Не, отказа се, отказа се! Отказахме го! Вау! То дори не е трудно да се качиш до тука. Айде! Айде пак. Май се опита да се качи, я да видим. Не. Виж, дори не видя другия човек. Блъска се в бюрото. Той не може на първото да се качи. Айде, Педо, давай. О, добре. Стигна до някъде. До никъде. Махай са, бе. Коце, ни махаш ли клавне? Тук сме като цирка, брат. Да. Той няма джъмп обаче. Може би ако имаше джъмп. Не! Той има изключи, дори да скочи пак не има. Той май видя, че сме ние и затова иска да ни убие. Приятел! Абе за теб има хора, бе! Гони тях, бе! Май се отказа. Парализирахме го. Той ми даде 10 точки! Епич, за 10 точки няма да се самоубия, съжалявам. Иначе мерси. Ловче. А, той се самоубив него. Кво тука сега ще правим дискотека с Сапедо ли? Паднах. Демит. Бягай, бягай, бягай. Без исках паднах. Опала. Малинка умря горката. А, коце! Чай сега ще пробвам новата идея. Леле, паднах! Ааа! Ей, тук исках да скоча. Айде сега, като за финал да бъда... Педо съм! Мачкай! Трябваше да го кажа, нямаше как. Коце! Има 25 човека, които ще бъдат схрускани. Айде! Така, нагоре. Кой тука иска да умре, а? Кой иска да умре тука? Момичето! Жената! Моята жена! Ела тука, бе! Ела! Оп! Схрусках я! Готово! Изядох жена си. Насам. Кой се е скрил насам? Я да видим. Няма никой? Сериозно? Окей. Странно. Ооо! И двете момичета тук ги схрусках. Съжалявам, съжалявам. Трябваше да ти махна пода. Къде изчезна, бе, малък стич гаден? Ех, завършил всичко е малко и е гадно. Не разбирам как става. Абе! Тие как са се качили горе? Ох, това тука ме гори обаче. Ще бъде рисковано. Не, не мога! Ама ще си взема кашони, вие какво си мислите? Така. Мисля си, че няма да вземеш кашони. Да, и аз така си мисля. Така. Милички! С Богом! А! Бъгва! Не ми дава да скоча! Абе, я гледай колко хора навън има. Дайте първо от тях да прегазим. Коце, ти жив ли си, коце? Ага. Сега ще умреш. Няма да ме... Ей, камък! Убих го! Той ме прескочи, обаче... Краката му висят винаги надолу и поради тази причина го убих. А ти кой си убил? Така... Не знам, някакъв камък. Абе, къде сте се скрили, бе, мишки? Има ли някой? Няма. Ууу, гледаха ме през прозореца. Айде! Идвам за вас, сладурчета! Мъртво. Той бяга. Той насам. Колко човека съм убил аз? 8. Другият 3. Той нищо не прави. Айде, 9. Бегай!
Кво да не те хванах, а? Брат, защо ме не следваш, бе? Разкарай се! Умираш. Гаден, изрудски мечок. Уууу, малко момиче! Ела, ела. Yes. Добре. Умря. Тя преди беше педо и ме гонеше. Върнах и го. Я чакай да видим насам. Няма никой. Окей. Okay. Имаме една минута. Тези на вратата ме дразнят. Трябва да ги убия. Трябва. Къде отидоха кашоните? Защо ги няма? То така е невъзможно да ги убием. Кашони? Така не е честно. А! Ела тук, сладурче. Още една женичка за мен. 40 секунди. Къде ще ходиш, а? Ух, паднах пак аз. Демит! Добре, влезеш и навътре, мъртва си. Усети се. Няма да ме биеш. Какво ми махаш, бе? Какво ми махаш? Аре, паднах! Не! Свършва ли ти стамината? Махай се от тук, бе! 10 секунди! Не! Помощ! Не! Коце! Стига! Убихте! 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 Последната секунда! Убихте! Вау! Не мога да повярвам, че се паднах, педо. Не се бях падал, не знам вече колко пъти. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!